приключи нападението срещу офис на международната хуманитарна организация «Спасете децата» в източният афганистански град Джалалабад. Най-малко двама души са убити и 12 ранени при атаката продължила повече от 3 часа, съобщиха местните власти. Жертвите са войник и цивилен жител. Четиримата нападатели били облечени в униформи на членове на силите за сигурност. Преди нападението атентатор-самоубиец се взриви пред офиса на благотворителната организация. Имаше тежка престрелка, в резултат на която всички жители в квартала трябваше бързо да напуснат домовете си. Атаката бе извършена броени дни, след като над 20 души, сред които 14 чужденци, загинаха при нападение на талибаните срещу хотел в столицата Кабул през уикенда. Джалалабад е столица на източната афганистанска провинция Нангархар, която граничи с Пакистан. В региона има много талибани и бойци на джихадистската групировка Ислямска държава. Екстремистите са превърнали няколко окръга в провинцията в свои опорни бази в Афганистан.